Банда, здравейте и добро утро, аз съм Анди. Аз съм Боби. Вие сте сутрешното шоу. Шоу? Бъде. Бъде. Добро утро, пияници. Тей. Е, са бой ще ви кажа нататък за какво става дума. Да, добре. Банда, случило ли ви се някога? Прибирате се понеделник, кофти вие от работа. Нямаш търпение, стигнеш вкъщи, да си сипеш една чашка винце, да си пуснеш любимен сериал, да си налееш малко сирен чичо Анди и точно стигаш до сублимния момент. И откриваш, че нямаш тирбушон вкъщи. Или а ти се лека като на дива свиня. Да. Пие ти си яко. Как... Искаш да препарираш. Понеделник, гадно ти. Да обуеш кънките. Точно. Да се чакнеш. Тъй. Да се отрапиш в пиене. Може. И я кажеш. Понеделник? Може. Понеделник ли? Понеделник. Да. Понеделник трябва да е почивен. Почти кажа един вид за тези почивки. Понеделник, сега на петък и така нататък. Днеска нашите кожи... Режисьори. Кожисьори. Жарките и оле! Така става да на мазало. Са ни подготвили 5 бутилки с вино. Ние трябва да разберем какви са най-практичните начини за отваряне на бутилка вино без наличието на тирбушон. Така че, пожелайте ни успех, ще дадем всичко от себе си, за алкохола и за нашата релаксация. Малко след това. Може. Затова не губим повече време да започваме. Първи рунд. Както каза Чичо Анди, в гората си и имаш само бор машина. А така! И ток. Така че ако няма с какво друго да действате вкъщи, първият метод, който ние предлагаме да отворите инзолира най-евтиното вино, което намериха нашите режисьори в магазина, което не е спонсор на днешното видео за наше нещастие, както обикновено бихме казали. Беги с тази машина. Са, само да ви кажа, че ако ето вие сте на строежа в момента, бачката си е така обедно време и искате да си ударите едно вино. Такова, за да ви се доспи. Аз че бира пиете, ама нищо. Са, ясно ти е, нищо не ти е ясно на теб. Не дай! Добре, давай, дай. Пробваме. Първия метод. Дръж. Та, това е за... Аз да държа. Това е специално за мъже, които искат да впечатлят жена си. Чакай само да им кажа. Жената вика, скъпи, щупи се тирбушона, не можем да отворим бутилката с вино. Спокойно, жена. Дай газ, бе. Спокойно, жена. Ще оправим нещата. Дръж бутилката. Миш, ще закажа вице. Чакай се да слушате. Да, стане това, почти съм 100% убеден. Давай. Ма дай е натам, дай е тук над бюрото. Кой ще чисти това студио после? Не стана ли? Не. Бе, аз ти казах, че не стана. Стана дупка. А. Ще мога да сифим от нея ли? Чакай, не съм я на такова. Я. Чакай. Сега всичко вътре е в корка. Не е вярно. Да, в корка. Точно така. Се едно овцетата. Дай. Покажи на тази камера тук как се сипа. Се едно овцет. Дори малко олива на салата. Това е за салата за вкусяване. Само ще кажа, че... Само ще кажа... Че ако... Ако не ви притеснява, че ще подпръцквате после, защото корка стандартно се подпръцква. Става. Виж вътре какво става, Жена ти ще... Е, на тази камера покажи, то се вижда. Жена ти после тогава значи подпръцква, покажи тебе. Гледа ти си и ти подпръцква. Само си... Здраве. Айде ми се ще метод. Айде се ще. Ами айде втори рунд, сега пък да видим нещо малко по-простичко. Само че разбрахме, че това не е най-евтиното вино, което са намерили, което скъпява продукцията, което... О, ние което не скъпява продукцията. Да. А втория метод... Това не е добре да се дават много пари. Втория метод... Да. Винт и клешки. Не са ни дали правото да използваме отверка тип звезда. Що ще тяло да ни бъде много лесно? Представете си, че сте на строежа. Не знам защо пак е строеж.
Някъде сте там, в гората. Това е другото. Вини всички майстори в България, че само къркат вино и се чуят получи от вънчишата по тия стрежа. Добре, приема. Между другото, виж това, де ти го пробил деве, става и с пръст после го натискаш. Аз това ще се мъча да правя. Какво правиш сега? Натискам тапата. Защо? Да покажа. Виж, това е, ако имате леко, оп. Супер по-лесно стана тъпата бурнашия. Ето един допълнителен нещо. Това съм го правил. Това защото вече е пробита и затова може да влезе. Иначе, и така става. Натискането е стар метод. Си щупиш пръста. Но е много труден. Добре, дай да видим дали може да се оправим с... Само, ако имате само клещи и един винт. Мъже. И как ще става с това? Защото жените... Чакай първо с ръка. Дай да, колкото можеш на ръка. Значи и до 3 с двойка. Това пак към мъжката аудитория сме насочени тук. А те основно жени пият вино. Много лошо направихме ти кажа, но пък мъжете трябва да се покажете като някакви печеняги пред тях. Няга печи, ба? Няга печи. Добре, що не ми дайте, ма? Тая за го държа ти на вио. Ето, ето. Дай. Става, става. Ето, ето, гледай как става, гледай. Стига, бе, стига, нищо не прежа. Не бе, не бе вярно. Не бе вярно. Не бе вярно. Вярно е. Не бе, не бе вярно. Гледай, гледай. Въртиш го на едно място, брат. Не е вярно, влиза навътре. Прави така. И вика влиза. Ето е. Надявам се това да не е разговор, който си върви скоро с жена си. Нищо не правиш. Не бе, не е вярно. Не там е, чака екстра. Се е мирна малко сега. Дай, дай. Навили го, бе. Да, бе. Стига толкова. Стига толкова. Сега ти тегли. Или аз да тегла. Че теглиш? Тегло! Това само мен да напръска, нали? Yes. Писта ми от тарикати в това студио. А между другото, споменем ли, защо режисьорите не са взели най-ефтиното вино? Защото после да си го пият. Да. Дай! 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 Ето. Що не ми чака се закотва стъпа? Работи. Ама ти ще изфърли жената на през прозорец. С кого ще го правиш? Здравей, жена! Е, да, но чакай, защо на обратно? Ето бе, да имаш после тук опорка. Опорка? Като спи томет. Айде да видим. Айде следващия ран. Айде. Метод номер 3. С скламер. Ето, как се отвори вино с скламер? Един бог знае. Скламер. Скламер. Ето добре, на тебе. Какво да го правя този скламер? Не знам. Ние сме някакви обирчи. Тук, между другото, казах, че трябва даже и да разгадаваме спрямо това, което ни дават. Ние ако случай, по време на обир ви се допие вино и отваряте някоя врата. Аз не мога махна етикета. С скламер. Аз не знам какво трябва да правя с това. Не знам, аз това ще видя. Значи като начало искам да махна етикета с острата част. Добре, вие имате ли достатъчно така въображение, не знам да си помислите, че някакси може да отворите бутилка с какво правиш, бе? С скламер, какво правиш, бе? За най-добрият заболекър... Аз имам доктор Иванов. Да, доктор Иванов, поздрави. Ето го, доктор Иванов ще чупи главата. Няма да му кажа да гледа салон. Това ме има за умен човек. Ето, така. До тук стигнах. Добре. Са. Добре, като го сложиш това надолу, какво ще стане? Не знам. Явно не е така. Ето, прой ти. Е, какво да пробвам? Не знам. Според те, какво трябва да правим с това? Не. Знаеш какво? Може би трябва да подпъхнеш тук някъде отстрани. Въгълчето. Трябва да се получи нещо като дърпане, примерно. Ама... Точно за това си мисля аз. Подобно на винта, ама то ще стане като сбор машина. Тя просто ще излезе. Трябва ли другия кламер да дърпа той? Той ще изкриви. Той ще изкриви. Той ще изкриви. Бе. Айде дайте някакъв жокер, бе. Айде дайте жокер. Кукичка. Две кукички. Две кукички. Две. Е, как ще стане кукичка? Еми, явно тук. Добре, вие трябва да ни подсказвате малко повече, защото ние сме, нали, знаете. Той, виж, сега, виж, аз предполагаме това, че искат да ми кажете. Виж, е така го изпъваме. Ето. Така и. И сега тук да го бушнеш в. Отстрани. Некси. Дай го да го завъртиш после надолу. Сеща. Не. Как не, бе? Не, как надолу. 100% брат. Не става острата част. Ай, влизай! Не изкриви се, не става. Некой да дава идеи. Не, не, не. Е, може би с това, гледай сега, с това трябва да влезе така. Чеса. И как ще го захване отдолу? Ми не знам. Предстои да разберем. Не работи. Ама макар че това е супер офис метод. Виж, е в офиса си. Да, ако сте в офиса и. Няма ти ручно, защото да. Шефа не дава да се кърка на работа, а ти си чуш как да отвориш кенефа, каше, бутилката вино, дете си купил в обедната почивка. Я, дават ми картинка. Дай ми това. Картинката е следната.
Ние ще ви покажем, вие ще видите на екран. Иначе отстрани, ето аз тръгнах отстрани да го набутвам. Бе. Човек, ти лут ли си, бе? Те с химикалка ги набутваш отстрани и накрая навиваш и дърпаш. Това няма как да стане. А как се отдолу, отдолу се завърта ми е много интересно? Аз ти причам на ония тако. Е, това аз ти как че е така трябва да видиш. В смисъл, изправяш го. Как се кажеш това фокусника, бе? Худини. Худини, да. Ето. Къде е ходил? Не, чакай. Чакай малко, чакай. Тук отстрани трябва да влезне това, бе, човек. Ето къде трябва да си от това. Аз не виждам ти какво правиш. Те подея! 100% съм сигурен, че те не виждам. Дай да бе. Това трябва да влезе. Не, значи... не, бе! Две различни. Две различни. Вкарай това там сега. Гай го сега, какво му прави. И това нищо няма. Сега като го дръпнеш... ще излезе. Да. Чай, сега ще направим още едно от другата страна. Станат 4 пробива с 2 кламера. А то не може да се криви. Дай от тази страна. Нема, това няма нищо общо с картинката, ето видях. Сигурно. Обявявам го за неуспешно. Твърде трудно е до тук. Аз съм се отказал да пия вече. Освен ако не ти се пие толкова много, че нямаш търпение. Чакай си, си готов да изчупиш тази бутилка. Това няма стане, знаеш. Последно опитвам и ако не стане, ще отида до магазина за тирушон. Или ще взема... Човек, това сега като го дръпнеш нагоре, там е навито с химикалка. Вие ще правят две купички и другите две части ги навиват с химикалка и дръпат с химикалката. Ти как ще го дръпнеш това сега? Ние нямаме химикалка. Вече да си извадим бормашината за сега, да подсещате. Да. Отдавна да съм извадил бормашината и да кажа, жена, спокойно, всичко е под контрол. Взимаме бормашината и действаме. Между другото, тя жена ти, ако тръгне да го прави това, и тя ще извади бормашината за сега. Ще кажа, дай бормашината. Накрая, знаеш какво ще направиш? Ще го щупи това от главата. Какво правиш? Искам да видя да влезе навътре, ама как долу? Как са го показали долу? Няма смисъл така. Това трябва да изправиш кламера. Не го дърпи, че ще излиза. Е, да. Отдолу, ама отдолу как на картинката беше, че се завъртял камера. Как отдолу ще се завърти? Не. Ще излезне. Еми ще излезне. А, я го завърти. Я го завърти хубаво. Хубаво завърти така. Още. То сега излиза вече между другото, като го въртиш. Виж как се излиза. Ето. Еее! Еми не се занимай. Аз по-скоро бих се питал да го ръчкам това тук така. С тази химикалка, колкото го въртя. Да, не се занимайте с глупости, дайте ви следващия дупа. Да, не става. Не. Рути номер 4. I believe I can fly. I believe I can touch the motherfucking sky. Не дай да послужва в ефир. Така. Четвърти, рунд, четвърти метод. Сега първо не знам как трябва да махнеш това с запалката. С запалка, да. С запалка. Няма да е, не го пали, сега ще стане пожар тук. Значи идеята е, че ние тук в случая трябва да се досещаме какво правим, но имате само запалка или две запалки в нашия случай. И удра си запалката и то ще излезе. Не, според мен трябва да нагряваш е тук, докато не се получи да. Високо налягане. И стане плак. И да излезе тапата сама. Представяте ли си? Тук ще чиит написана ми, няма да си не, за 20 не. Минути с такова опаковач на хартия. Ма дай! Ма не бе, не бе, човек, где бе? Махай го това. Где той бе? Махай го това и да почваме да нагряваме. Помен, човек, как ги опаковат? Опаковат ги, за да се задържи виното, няма как. А, да не влиза никакъв жалко. Виното няма как да ми ги опаковат. Е, що, така не се ли държи? Някой с восък даже. Е там на камера. Дай към, да покажем на хорицата. Това трябва ще ми изгорят пръстите, докато... Няма, ние тук точно под нея трябва да държиш. Еми, мисля, че да. Е, тук виж. Дали ще изпука? Дали ще скочи? Бутилката стана черна, между другото. Аз мисля, че ни изгорят пръстите при да стане този. Що? Тем? Това те сега, ако отцелиш... Сега ще се стрелям камерата, евентуално. Това трябва да се върти. Върти ме. А, да. Ето. О, черно ще. Опожарен дом. Ще трябва да въртим. Опожарен дом. Ми далха ни подсказка. Режисьорс. Ма тук има някакъв друг въздух, дете си, между другото. А сама тапа, дали трябва да я нагреваме? Или под тапата, е тук. Къде трябва да нагреваме, Олег? Не искат да ни кажат нищо. Абе, я дай тук, ето е виното. То според мен виното охлажда. Как ще охлажда? Еми охлажда, естествено. Не може да охлажда. Охлажда. Е тогава как ще трябва? Е така трябва да е. Еми охлажда, разбира се. Ще пиете топло вино. Еми охлажда, разбира се. Господин Борисов, моля ви се. Брадър. Стана черно. От тъп, по-тъп метод. Да, ама това може би е по-лесен за всички дами.
Значи, ако нямате под ръка запалка, просто вземете горелката от гаража с инструменти. Мили дами. Чакай да пуснем и другото балонче, беше там вътре. А, така. Застрели тази камера, айде, молете се. Тя между другото не помръдва тази тапа до тук. Не е мръднала грам. Ами се запали. Запали ми се запалката, бе, брат. Ами аз това казах, че запалките по-скоро не ще запалям преди това излезе. Ай, това какво ни е епизод, къде правихме експериментите с... Ето, тук може да го видите епизода, къде правихме експериментите с огъня, къде запали. А, Олег, между другото, не знам как ни е дало да си играем с огън пак в студио. Да, за втори път. Не, стига въртял. Е, Олег, за въртим. И имаше един друг метод, където... Това дали някога го е правил някога? Според мен трябва да си има тук 15-20 минути, 30-40-50. Това не е много добър вариант, защото пиеш топло вино. Стига бягаш ми това. Виж запалката какво прави? Тя се предава според мен. Това са знаеш какъв е варианта? Да му сипаш малко топла вода отгоре. А, такова студена вода отгоре. И какво? Веднага ще се спраска стъклото. А, може да. И ще имаш готово вино стъкла. Супер. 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 Според мен нищо не става. Миши? Да. Излиза ли тапата? Да, почна да излизам от друг път. Абе, сега ако почнем да удрем отдолу. Нищо не стана. И пак нищо не стана. Четвърти неработещ метод. Миши? Еми. Случайно ли си отворил виното? Та да работи. Значи, ако ползвате запалки, ще останете жадни без винцето. Това ли се уходи? Айде да видим пети последен. Или пети. Ай. Драги зрители! Драги приятели, след цели 3 неуспешни опита и един успешен, е време да опитаме ето с тази спринцовка. Сменяме сценария, махаме се от строежа и отиваме право в операционната, където под напрежение, когато доктора вече изпушва след 7-8 часова операция, има нужда да си сипе една чаша винце, обаче няма нищо. Или по време на операцията. Или по време на. И колоно тежка операция. Аз съм сигурен, че на мен са ми правили някаква такава мозъчна, като съм бил малък. Да, неуспешен, не? Да. Е, бе, добре, съм си помен. Та, доктора трябва да разпусне напрежението, обаче няма нищо друго, освен спринцовка или казва сестра. Сипете една чаша вино. Трябва ли да ползваме иглите? Сега, ние тук действително нямаме никаква представа какво трябва да правим с тези неща. А те не ни казват. Я гледай. Мале, никога повече не дайте на Анди игли. Как го направи това толкова бързо? Я виж как се спре. Ти да нямаш някакъв привяз опит. Не. Деца, не препоръчваме да опитвате тези опити вкъщи, ако случайно някой се намери да ви продаде вино. Трябваше тук отгоре, има дупка, бе, човек. Ти не дай този живот, не иска да го правим. Я съм чешим. Добре. Така. Сега какво трябва да правим? Трябва да се оплуваваме, според мен, на физичните закони и пробождайки. Може ти да сложиш и твоята, за да стане две, да стане по-сигурно. Трябва тя да мине обаче додолу, ще стигне ли? Да си точиш вино през принцовката ли? Не. А да вкарваш въздух. И въздуха да избутва. Бега, да не се набудеме с това. Бега. Бега, бега. Виж как дърпа. Знаеш какво лошо? Че то май не излиза иглата от другата страна. Или се излиза съвсем малко. Я да пробвам. А? Да дърпа, дърпа. Бега. Помпай, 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 помпай. Не става ли, бе? Защо му прави 50 дупки, бе? Дайте жокери, момчета. Първо напълнете и първо да я напълним, бе. Какво ще я пълним? С въздух. Ми то там долу има въздух, какво иска да мине. Не, бе, не го чупи, бе. Виж, ето, виж сега как избутва, значи вече е минала. И сега... Хей! Много е малка. Много е малък дебита на тази... Ай, стига си манкал, натискай. А не, то трябва да влезе и да избута. Нали стешеш какво се случва? Ти вкарваш въздух, който да въздух трябва да избута тапата нагоре. Ме то няма ти е лесно. Но трябва може искаш би... да ти е лесно. Да не е по-голяма спринцовка. Да бе, по-голяма. Еми по-голяма. Дай зле. Ай, по-голяма. Дай зле. Хубаво е бутни обаче, че не мога да стигне надолу. Я сега. Опай. Системи.
много от вас сигурно в момента правят асоциацията, че такива системи би било добре да им се вливат. Не. Я чакай малко тогава, като не става. Да, пробваме нещо друго. Като кола съм. Доеш ли? Доеш ли? Доеш ли? Го преч, бе. Искам ще дръпнем. Ма чакай първо я извади. Стой. Извади я. Извади я да изкараме въздуха. Те ни накараха да вкараме въздух вътре. Да, те ни накараха. Ние сме по-мъдри от вас, момчета. Сега ще измислим нов начин да пиеш вино. Ма то това едва ми излиза, бе, брат. Та игла е за ваксини 100%. Стига ли до... Излиза ли още от другата страна това нещо? Да. Сигурен ли сега? Сигурен ли, че излиза? Да, давай. Сестра! Моля, дайте да инжектираме... Я дърбай. Аз ще държа спинцовката, да. Нет! Ми тя не излиза от другата страна, брат. Ми явно не излиза от другата страна за това. Късани иглите, учета. Късани иглите, учета. Добре, дай да пробираме с нещо. Няма с какво. Мале... Ако имаме по-дълго игла, може да стане това, ама... Пак, както казвам, Анди. А, я проби са. Ето, ето, първо да го пробиваме. Сега ще ви отворим ние на соло-лот начин. Проби го додолу, да излезне. Трябва да излезне, нали? Излезна му ли? Нямаше ли клавери някъде тук? Имаше, вече ли ня. Не е излезна. Или излезна. Излезна. А, чули го, чули го. Да, чули го, чули го. Дай, почни. Сега трябва цяла същата дупка, то тук, понеже има една. Давайте, сестра, моля. Ще е малко дубок, може. Аспирирайте. Мамка ме. И пресе. Мамка. Значи, ако си купите достатъчно голяма спринцовка с достатъчно голяма игла, и съм почти сигурен, че нито един аптекар не ви ви повярва, че трябва да пиете вино. Кво е това, бе? Отверка. Шило. Я. Ема не, то така ще изтече. Късо е. Късо е, бе. Няма да стане. Ето. Сад и това остана тук. Вече съм в абстиненция. Почвам да трепера. Така, понеже сме сигурни, че нито една аптекарка няма да ви повярва, че иглата и спринцовката ви трябва да пиете вино. Ако все пак успеете да убедите аптекарката, че това е вярно, излезна, излезна отдолу, излезна. Излезна? Да, виждам я. Обърни го се. А, да, ето. Обърни го. Да. Обърни го. Що ли тегли? Аре, бе, бата. Ето е иглата, тя е вътре. Абе, не е вътре, бе. Толкова беше вътре. Ето я, виж я къде. Еми, щеше да изтегли. Е, що не тегли? А, ето! Но! Обърни го, обърни го, обърни го още. Тръгна. Как се е запушила, бе? А, има лойка между това, лек е прав, много се е запушила. Не, виж колко голяма част от нея е излезнала. Това е вече друго, бе. Заигра се. Тук капе! Олег е прав, че се е запушила иглата. Знаеш тогава, да, виж, даже тя. Знаеш тогава какво могат да направят? Съвсем сериозно. Чакай, правиш две дупки. Макни иглата, къде е това? Не бе, едната да влиза въздуха, а през другата да си тече вино. Чакай малко, стой. Кой ще правиш, бе, братко? Чакай на обратно. Да. Без игла. Без игла, да. Опа! По-трябва бичка, а те е кола. Дай. Ай, пак играй на бързо подвижение. А така. Ой. И сега венозно го биеме на некои. Честите на Благодия! Айде! Ето това е начина. Дупчите 34 часа с който можете и накрая изваждате 33 милилитра. Микромилилитра. Какво е това? Милилитра ли е? Вино. Абе, знаеш какво мога да пробвам? Добре, айде да видим. Чакай, знаеш какво мога да направим? Глеса. Глеса. Не, без да оттам. Абе, къде ти е това шилото? Глеса. Глеса. Чакай. Айде. Ех, исках от тук да бутам въздух, за да може излиза от другата дупка. Сещаш се. Така, след 5 начина установяваме, че най-просто нещо, което трябва да направите и най-елементарното е, за да не пребивате жена си с клещи и отверки и да я метите като мокър чувал из хола. Просто след си купете един тирбушон от магазин. Да, това е най-лесно да се направи. Его тук. Абстиненцията, верно те гори. Купувате си един тирбушон от магазин за брат. Хайде да ви може какво мога ви кажем за тия вина, тапи, тирбушони и такова. Да, хайде. Хайде.
Банда, насочваме се към края на днешния епизод и както обикновено е време да ви попитаме, вие знаете ли, че... Точно така. Най-ранните археологически свидетелства за производство на вино чрез ферментация на грозде са от региона на Кавказ и датират от късния неолит или ранния халколит. И... Мащабен генетичен проект от 2006 година анализира произхода на над 110 съвременни сорта грозде и ограничава мястото на произхода им до съвременна Грузия. Тези данни са от Грузия. Не беше 365, там на 365 храна Свети Георги. Ето е бизал Свети Георги, да. Точно така. Тези данни съответстват на най-ранните находки, съдържащи отломки от изцапана с вино керамика, датирани към периода около 6000 години преди новата ера в Грузия и около 6000 преди новата ера в Иран. Иран. Коркът. Тапичката, която всеки път се чуете как да извадите, когато нямате тирбушон. Това е корк. Да, това е корк. Е ценен и в космическите мисии, Чичо Анди. В космос, освен че винците праща на седмото небе и може коркът и се изстрелва в космоса. Да. Точно така. Ценен е поради факта, че е отличен термоизолатор. Когато една ракета или космически кораб се изстрелва в космоса, структурата му е подложена на температури, надвишаващи 1000 градуса по Целзий. Представяш ли? А ние се мъчим тук с някаква запалчица. Да избутаме корка. Чакай малко, он няма да мърде. Между другото, корка много бавно се добива. И вече етапите се слага наистина корк, може би само в тази част, която допира виното. Най-отдолу. Най-отдолу. В повечето. Даже има вина, които са много скъпи, по примерно 6-700 лева бутилка и те са, не се използва корка, дори тапа, обикновен винт, разбираш ли? Да, има дори такива вина. Да. Та, между другото, ден говорихме за тая мъка, понеделничката, Дешка, и с виното и така нататък, за този ред на мисля, ще ви кажа един бредвиц. В една фабрика, събрание, всичките, били големи мързеливци. Страшни. Цяла фабрика мързеливци. Цяла фабрица, да, мързеливци. Така. Какво няма отношението между вкусът и тапата? Нещо ли? Какво иска да кажа? Няма отношение между вкусът на виното и тапата, най-вероятно иска да ни каже Олег. Да. Да, въпросът е как се съхранява виното, защото да, извица, датиращи вина, които са от 1700 и някоя, които все още ги има в италиански изби, с корк, естествено са наклонени. Те са и да ги има до корка до виното. Как де? И в фабриката всички са много големи мързеливци, събират ги на съедене и шефът каза, това е главният тигър там. Обяснява, вика, пичове, няма да стане така, няма да стане. Той се вика, къл, много ме мързи, няма да стане. До сега почивахме само събота и неделя, обаче от тук нататък ще почиваме и понеделник. Ето този ден, дето е след неделята, няма как, то отвратителен не става. Някой нещо против. А това шефът го каза. Да. Бати, и вика, някой против нещо и те, не, супер, нали? Обаче вижте какво са. Вторник, така, па толкова резко да влезем тъмън, 3 дена си скефил, че почиваш, са па изведнъж влезе резко вторник, не. Нека понеделника да не става като неделята, вторник и вторник почиваме. Възражение, някакви не, добре. Сряда вече ще работим. Значи сряда трябва да се работи, няма как. Сряда трябва да се работи, работим. Четвъртък, то е така като малкия петък, после пък след петък идва събота. Дайте четвъртък да почиваме, така да влеземе към почивката ни е готино. В петък съответно и тогава ще почиваме, нали, и събота неделя се връзва перфектно. Какво ще кажете? Някой има някакви въпроси и всички викат супер, един дига ръка, вика шеф, аз да питам нещо, кажи Петров. Абе, всяка сряда ли ще бачкаме? Човек е много... Нали? Сега па чак сега. Толкова па работа. През сряда трябва. За какво? Да. Така че, ако ви се пие вино, пийте. Да. Отворете ако се чуете как да се отворите вино, по най-лесния начин изтичайте до магазина. Това е най-бързият и прост начин. Що? Да си купа тирбушон. Това вижте, стана с... Имам един успешен опит. Той с... Да, с прибиване. Не, с прибиване. Това там, да, да се врътне, това там от тето се слага и другото. Ти ако дръпне жената с тия клещи... И пред позореца. В стената. Да. Накрая ще бъдеш набит с тази бутилка. Добре, както и да. Купете си тирбушон. Благодаря ви, че бяхте с нас и тази седмица. Гледайте ни следващата седмица, но по-усмикнато, прекрасно ударно утрото. И не забравяйте да коментирате какво. Всяко видео, тъй като всяка първа сряда на седмица, на месеца, всяка първа сряда, чакай. Аз работя като ония, виж. Ти вече напред да ги гледаш. Всяка първа сряда на месеца теглим един от коментиралите предните 4 видеа, за да изтеглим специална награда от вълшебните чичови, топки. Бобови, андови топки. За разсъдбата. И вълшебният MacBook. Гледайте ни отново. Срещи. До нови срещи. Пълне.
Чао!